Кой софтуер да използвате за вашите видеоклипове? Premiere Pro или DaVinci Resolve? Първата причина, поради която е хубаво да използвате DaVinci Resolve, е именно безплатната версия, която се предлага, както и факта, че DaVinci е известна с най-добрите цветови корекции, които можете да правите там. Втората причина, поради която да използвате Premiere обаче, това е, че е много по-customizable програма, отколкото DaVinci Resolve. Третата причина, поради която въобще да се използват и двете програми, е, че всяка една програма си има своите предимства. А именно в DaVinci Resolve имате Fusion, което е, да кажем, по-адвансната версия на After Effects. Негативната страна на Adobe Premiere Pro е, че няма опцията за безплатна версия и ако нямате предвиден бюджет всеки месец да заделяте, реално ще трябва да плащате немалки суми за техните пакети, които се предлагат в adobe.com. Значи в Premiere Pro има изкуствен интелект, който за сметка на DaVinci Resolve там го няма, и този изкуствен интелект в Premiere Pro може да ви бъде полезен за удължаване на вашите видеа, както и съответно за Music Remix, който можете да правите, когато решавате да обработвате вашето видео. Вие коя програма предпочитате да използвате? DaVinci Resolve или Premiere? Напишете долу в коментарите. Аз бях с екипът на Ace Productions и ще се видим отново в следващото видео.